Вече снимаме. Нали така, снимаме. Моля те, покажи обстановката. Така. Това не е тук студиото, е там отзад е звукорежисьора, редактора на предаването. Тия двамата бяха много точни и много им благодаря. Значи това бяха Димитър Фотев. Чакай ви аз да кажа нещо. Констанца Илиева. Роман пък ни беше музикален редактор. Това тук е Рафи. Това тук е Рафи. Това Диди. Аз съм Диди, здрасти. Аплодисменти, моля ви. Силно. Това е за целият екип, който тук се грижи за това предаване, защото наистина беше доста приятно. 1 час мина като 10 минути, даже няма и толкова. И много се радвам, че гостувах тук. И се надявам пак да дойда следващия път, обаче с цялата група и може би вече да дойда като световно известен изпълнител. Yes. Да, благодарим. Но често... Какво да ви кажа? Радвам се наистина и ви благодаря на всички, които звъняхте и на всички, които писахте, на тези, които спечелиха честито. Асен е честито. Я кажи пак ефирните телефони. Ефирните телефони са 02 963 56 50 и 02 963 56 80. Чао!